приготвим моето ястие, което е топлата съставка киноа, предварително приготвена. Сложих да затопля, до толкова доколкото да мога да размразя царевицата с една супена лъжица тамари, соев соус, мъничко вода, което да покрия просто дъното, за да не ми загорят нещата. След което, като се затопли, изключих котлона, сложих чушка, оранжева чушка, две големи оранжеви чушки и обърках всичко това. Абсолютно е сурова чушката, допълних с спанак. И така оставям, сега ще затворя. Не ги мога да допълня още зелено листни, каквото имам вкъщи. Най-вероятно кориандър, маруля. Също може да се вкуси с пресен лук, чесън, куркума, черен пипер, кориандър, кардамон. Това е размер авокадо. Как се полива новата ограда?